Номера ще си правим, а? Време е за нов телевизор с потребителски кредит. Нищо чудно, че старите ви вещи се опитват да скрият добрите условия по нашите потребителски кредити. Просто ги е страх да не ги смените. Потребителски кредити от Банка ДСК с по-ниски лихви. Размер до 35 000 лева и изплащане до 10 години. Банка ДСК. Доверието е взаимно.